Здравейте, здравейте, здравейте хора. Аз съм Дивака 586. Днеска ще ви покажа Smash Rollout. Тук ще изтеглих и още не съм много добър. Но все пак, вече се бусна веднъж. Не, задна. И са го променили някаква нова такова. Има някаква... епик. Някаква актуализация, защото супер. Преди пишеше Busted, нямаше в горната част на иконката. Не на иконката на играта. Нямаше... тази много дрифти, бе. Мали как дрифти? Не. А сега виждате, пише Arrested. Ето тук ви показвам колко звезди в момента имам. Почти. Не, дай. Не. Какви остри завои прави. Мале, много дрифти, бе. Много дрифтиш. Не. Хубавото на дрифтането е, че лесно се завива. Не, завива... Не, назад! Защо? Сега съм кеш гол. Да, страх. Ще питам да намеря военната база. В принцип в началото... зареди. От началото почваме... Айде, и надясно. Аз преди съм я играл, но сега може да се промени местоположението, не знам. Не, всъщност тук вече е летището. Не е военната база, но пак е добре. Защо ме хванаха? Защо? Мале, много дрифтиш. Не. Мали, какво стана тук, бе? Реклама. Този път ще тръгна наляво. Ако с някого ми заради телефона, не? Ето, тръгвам наляво. Между сградите трябва да окатвам. Заклещи ме, край. Как ме заклещи той? Дай наляво, ето сега поне. Чистичко поленце. Само с камъни, като могат да ми попречат. Не. Айде, паричката. Мани! Коми, мани! Мани! Не! Аз да си взема паричката. Разсеях се от турския сериал на телевизора. Защо? Пустиня. Ленк. Не. Как се изложих? Как се изложих просто? Божички. Много лошо. Пак съм в града. Как го изложих? Па сега кой да излага? Как ме? Какво? Аз даже не се задържах да бъде. И това е последна игра? Не е последна.
Тази кола ще я сменя. Защото много дрифти. Епик. Мислите си, фокът е епик. Ама все пак епик колите трябва да са наистина епик, а не камон. Айде тръгни, бе. Гледайте как дрифти. Ще какви кръгчета прави просто. Минах ми барикадата. Дай назад. Паричка. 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 Дай ми паричката. Взех ли я? Взех ли паричката? Без левче няма кефче. Не. Леко. Ооо. Райда байк. Пистата. Писта. То как се завъртя? Не! Защо? О, военната база. Не, бустът ме в военната база. Сериозно ли? О, не смениме тази кола. Не мога. Мога, но дрифти. Малко не стига, че ми лаги, пък и дрифти. Те пък искам да тая. Бим. Не. Тая фишен дрифт си е супер тая кола. О, пучка. Толкова го повлеках назад. Добре. Easy rider. It's so cool. О, не, джипки. Не, как ме заклещиха тези двамата гадняри. Да речем 7 парички, дами и господа. Сега имам още 2 минути. Виждам на мобизена отстрани, че ми остава още малко време. Мисля, че вече снимам 8 минути. Не искам да става много дълго клипа. Просто така се не привлича. Такова ми е притежанието на притежаността. Бенг. Не! Дай назад, бе. Не, задно. Дай напред. Назад. Напред. Боже. Как можеш да ме хванат? Паричка. Кещенце. Кещче. Взех си кещчето. О, как и минах между барикадата. Нет. Вижда ли става кола колко по-добре играя? Она много дрифтише. Мали, че дойдоха военните джипки. О, те дойдоха оттам. Значи аз съм там отивам. Какво? Как лойкет, бе? Къде се треснах, бе? О, танковете! Еми хора, ще завършим с моето меню.
И ще се видим другия път, на когато може би ще снимам на Dream League. Ето тази игра. Или на Pineapple Pen. Еми хора, това беше от мен. Чао и моля ви се лайкнете. Бай-бай!